девятки, тройки. Это там една девятка се гледам. Отивам на транспорт. Я скоп пиша. Ждем дома. Противник сопровождает. Папа, узнавам. Аз и видяха, че сме на транспорта. Те направо. Мы сопровождаем. Противник сопровождает. Вали попал, Роман, как ты можешь. Свали го, ама мен ма пусна на майната си. Это вот мама. Мы сопровождаем. Да, стрелка с техником. Видно страна. И вот два концаю, 5 сколько. И хочешь един, Противник сопровождает. а что Роман само пуска. Те и мен ме свалиха. Мы сопровождаем. Аз бях до транспорта, като ме свалиха. Аз ти добавим доста, ама се машина. Двое убитых. Абе, човек, много малко е. Аз съм да трепълня. Вари. Аз водя транспорта. Мы сопровождаем. Ти на детка, ти рани до към теб. Убит съм в Мы момента, сопровождаем. чакам да се съживя. Ти си рани, мога да помни нашия транспорт и да пада. Аз си гледам транспорта, не дей се шашка. Айде, да тука тука. Рез тук да си направя някакво поле да нега. Противник сопровождает. Опа, и това не е. Убиха ме току-що. Мы сопровождаем. Еро ти на дъвки. Противник сопровождает. Бег ми ги, играта е наша. Победа! Браво на нас! Браво на мен, бе! Аз не съм се и съмнявал, аз съм последен. Един път съм бил. Еми ти, на повече обстрел беше подложен, сигурно е за това.